С закона за МВР ще бъдат изпълнени очакванията на българските полицаи, свързани с по-добри условия на труд. Това заяви при посещението си в Габрово председателят на БСП и президент на ПЕС Сергей Станишев. По думите му, ГЕРБ нарочно бавят приемането на закона и предлагат несъществени промени, само и само да бавят процеса. Полицаите са хората, които ежедневно в слънце и в дъжд са длъжни и опазват живота, собствеността и сигурността на хората. И трябва да видят отношение от страна на държавата и спокойствие за своята работа. Затова се реализира и 10% увеличение на заплатите на служителите в МВР. Регламентира се за първи път ясно нощните дежурства на полицаите и заплащането им. Същото важи за извънредния труд. Въпреки спънките от ГЕРБ, БСП е твърдо решена да приеме закона в полза на хората, допълни Станишев. Коалиция за България участва в изборите за Европейски парламент под номер 15 в интегралната бюлетина.